Приготвил си някакви стотинки, не може да си представиш, бе. Срамота. Шиви за карта вземем, Сашо! Ако видите Зора, ще кажете, че и ми натиска и да внимават малко по-леко. Ой, jak je dostupno? Те не са пробили още до резултата. Една плазма поне, нали? Една хубава инчова плазма. Мисля, че ще помагаш нещо ти, дай. Я пак помагам. Ще влизате ли? О! Май не ще бата. Май по-добре. Натегна да те хваня това. Айде подаде обувката. Обувката май натегна да не ги допълни, бе. Младежи, ще влизате ли, бе? A ne. Kurwa, ne искам. Ама вие трябва да поставите условия, или те оттатък ли дипломацията работи? Оттатък те взимат оттатък първи в момента. А, те ли? Нито с обувката кой държи. После пак. Не, така не става. За пред камерата празна обувка ли? Кажем, че е празна. Абе, мога да пъкат под вратата. О, няма. Ще изкъде вратата. Подай бутилка. Това е работа, ей! Ще изкъде вратата. Шмиро, кажи, че обувката е много голяма на булката да подплатят там нещо. Чакай малко. Леко само. Бутат ли? Полека, отдайте малко, отдайте малко да даде. Леко пускаме. Вънка една кола се е запалила. Вижди го вратата. Значи ето обувките. Сашо! Обувката е малко голяма, бе! Обувката е малко голяма на булката, бе! Служи там някоя друга пачка, бе! Левчета, стига с тия жълтици, ей! Нищо не, ще Вече съм носил кръгъл, няма къде! Ще е най-много без как да останеш. Ние имаме още резерви тук, какво си виж? Ей, колата се запали, отварите бързо. Сложи една виза карта тук в обувката, не се излагай. Миро, здрасти. Давай левовете, да. Левовете, да. Дай, че е широка обувката на булката, бе! Нема. Широка е обувката... Той няма даже да го снимам, даже няма и да го снимам. Гледай. О, помощни, бе. Едно време зографки ми викаха. Зографки ми викаха едно време. Абе, давай вътре. Давай. Малко остана. Почти. Миро, не опушиш след. Трябва да изкара надници той, Я, колко е? Ръчите отзад. Айде! Внимай! Младожение се скъса минускус! Айде да ги пускаме, айде. Къде сте тръгнали в националния отбор на Агрупа, бе? Айде там мощни, ей! Добър ден. Добър ден. Живи здравей пак. Ето ни булката. Мира, бати вече сме търговци с ваше време. Много хубаво. Я да видим, ще стане ли те обувката, бе? Едва ли? Я навънка! Ще лъпа много още! Сима джията. Здрасти! Що не каза да те вземат? Идеална. Миро, моля да дадеш Ще контузираме младоженията, после какво ще го пееме контузираме. Поизпотили сме го, добре поне. Браво. Дай ги на мен.
Сега? Много малко. Толкова, виж. Какво ще кажеш? Това е много жълто. 8. Миро не е закусвал за това. Не бе, да не контузиме младоженеца, бе. Ние можехме си Нали напинаме после трябва много, да ама. свали на ръце Ние надолу, да отпуснахме малко. Отпуснахме, иначе... Трябваше да напълним буфа. Ела се вие повива. Честито е. Браво, Саши, изкърти, бе. Поизмори ли съм малко, Саши? Ама и нищо. Ще правиш Айде сега, то бе стои едно ПВЦ, що това той. Дето става пили. Не, тук, кумата. Нема го не. Абе, Тук бе. Тук си е как мисля. Миро, само братът отидоа на празно хистопия. Гледай сега как си обедал. Колата само на друг и никой не дойде да... Ще дойдеш да му пееш един основен ремонт, своя ПВЦ. За застрахователната компания го имаме доказано, виж. Да, бе, бутане.